здравейте, твичери! Сега отиваме на най-голямото приключение да търсим. Отиваме да ловиме гигантски щуки. Биг мама, yes, yes, yes! След това отиваме да ловиме трофейни рекордни пастърви по 20 кг, 25 кг. Така че останете с нас до края на този излет. А той ще бъде дълъг 2, 3, 4 дни. Така че се абонирайте и ударете камбанарията да отиваме първо за щуки. Това се оказа топка лъфа, хора, вижте за какво става въпрос. Държи въдиците така, че да не се удрят една в друга и тук има разделител, да не ви се драскат макарите. Взимаме шикарката и започваме. How big are the pike here? Normally it's 1 kilo. Males are 4, 5, 6. The first one? Не, на воблер. Yes, but it's small one. Аз се втосах въдицата. First strike. First catch of the day. Първото метене, Румка. Продавам воблери. Ти лаби! Тук забрана има само за шарана, хора. Първото мятене е риба. След това Румката хвана на нибошито. Нибоши майка. Първото метене е нибоши штукичка. Саки судър, Цецо на джърка. Подказа се, че тука врил, че тука твичери. Сега ще се опитаме да отидем там, виждаме едно островче, но тук вече става по-каменисто. Не знам дали са на камъните или е и там по-към острова. Сега ще се опитам да проверя и да ги набарам. Много ми е кеф да издрънча някоя голяма штука. Останах доволен от въдицата, защото 30 грама си ги мята, без да ги усеща и без въобще да тръгва да се чупи. Няма да я пренатоварвам с повече от 30 грама, но 30 грама Black Force си ги мята без проблем и го твичва. Да пробваме. Били, тука са били хора, тука са били, пробвах някаква нула, пробвах една нула клатушка и веднага удари. 10 мятания на какво ли не, нищо и накрая удари на тая клатушка. О, намерих им бияча. Гледайте за какво става въпрос. Без тоя уред тая риба заминава, хора. Беше подълно да оцелее. Много избега с 300. Ето я при мамката имитираща рибка, която хвана штуката. Много интересна клатушка, пластмасова, като хербаризирана рибка има вътре. Води се доста лесно и може да се води и високо, освен от дъното, и се предлага в 3 размера. Това мисля, че е средния. Надявам се скоро да ги има и в България. Продължаваме рибово. Преди да отида към оня остров и там, ще пробвам и тука плиткажа. Блесната ще ми го позволи, така че мога да помятам тука и там е дълбоко, от плитко към дълбоко. Поне постигам невероятен кастинг с тази блесна. При штуката е интересно, хора, че може да мятате на едно място няколко пъти с различни примамки, тя да не удари. Ето, намерих и точната примамка. Удари на блесната на Life Target. Хващал съм плена костури, пастърви и сега вече и штука най-накрая. Тя си е за штука. Особено големия размер, с нетърпение чакам да дойдат тия блесни в България. Точно както ви казах, хора, точно на ръба. Та, мисля, че е по-хубава. Аре, мухни, бе, вива. Да, първата читава штука, браво, бе. Първата читава штука, точно на ръбчето. Глиганица, браво, бе. Страшен кеф. Вижте къде се е тупнала отвън. Петца. Ма пет, какви, бебета ли? И бебета, да. Айде, шест. Как шест, бе? Да гледам и ще се учи. За ни божето. Току-що фанах и аз една голяма, бе. Голяма? Да, към кило и половина, хубава. 60-ка. Чай ще ми вземе въдицата, докато говоря с теб. Само на нибошто, урче. Аз си намерих нещо по-интересно. Кво? Кво? Тайна майна. 100 кило, 6 човеца, на 6 риба. Та, ние другите. Се не гледам само. Научи го. Ей, батко, голема е! Голема е! Майко! Бата, ота е хубава! Ей, аз само хубава ги лува! Ясно ги лува, бе!
8 ли? Е, нищо, моите са с нос. Леле, брат! Леле, брат! Уу! Оу, звер! Звер, братле. Добре, аре, ще ти затварям. Лови ги по 10, моите са по 2 кила. Леле, батко! Супер риба! Супер риба! Трето мятане на клатушката, трета риба. Само класни риби. Румено там го чух, че е тупа на нибошито някакви дръбосъци. Аз вече удрям втора класна риба, сигурно е 60 см, сега ще я мернем. А с тая въдичка е страшен кеф. Хора, Black Force, много ме е кеф. Хем е лека, хем чувствително усеща всяко поклащане на клатушката и хем ги сече като... Пак хубава 60-ка. Ау! Заби! Край, вече спирам. Добре, че отпуснах това, иначе щеше ми вземе въдицата. Тая риба е полудяла. Чакайте да я върна, че аз бързо я изкарах. Връщай се тука. Далече от предаване. Гледайте, се едно се бори отново. Страшен кеф, много хубава штука. Ето, така, изваждаме си инструмента. Махаме го, да ни разчекваме остата продължително време. Връщаме инструмента и връщаме рибата. Как се откачи заради камерата, хора? Направо беше много хубава риба. Тук са и са полудели. Пускам да записвам и ги изтрепвам. Е, тук са и са наблизо. Не знам какво и харесаха на тая клатушка, разкълваха ли се, обаче стана страшно. Дано да успея да удара някоя читава и огромна риба. Оставам я на дъното да потъне, понеже е студено и са много мудни, и леко отлепям. Общо взето това е, което правя. И беше брутален удар на много хубава риба. Е как? Е така, с дрона! Уби ми хубата клатушка, с нея удрях големи штуки, бе. Ей, ако не е гелето, ще си ти, ей. Ето, Румен дойде, ме снима отгоре с... над мене с дрона. Метнах право в перките на дрона и клатушката отиде някъде там. Уби ми биача. Е, това е. Добре, че си метнава, не е дрона, но... Бегай, че пищиш нещо. Е, това е, хора. Тъкмо му потръгне на човек. И някой му се сипе, въпреки че аз така метнах с голям корем и жъп право в перките на дрона и се подсече. Его е, таратанци и метален повод и всичко. Дано поне кадрите са станали добри. Какви ли не ексцесии тука се случват заради вас. Айде, затварям да превързвам. За съжаление, биячката си замина без време. Ще трябва да намеря нещо друго и ново. Въдицата, тя е до 28, но все пак трябва да я тествам, за да знам дали... Ще издържи 30 грама да метне на бат 5 от клатушката. Добре, мята я. Сега ще я пробваме 2-3 мятания да видим дали ще се щупи или ще издържи теста на претоварването. Лошото, че си изгубих клатушката. Какво беше по-специалното на тая клатушка е, че лети много далече и може да се води много отгоре. Буквално лети два пъти повече от давката. А имам само една, мисля, че някъде по кутиите трябва да имам, но са много по-малки размери, които са по-скоро са мовил костури и пастърви с тях. Може би ще се опитам да отида до ръба, но не знам докъде мога да газя тука, за да отида по-навътре и да мятам там, където евентуално са рибите, да. До тука ми стига видимостта, че има камъни и вече над там не мога да хода. Въдицата усеща клатушката и докато пропада, защото някой път взимат на пропадането. На Румен му взеха на пропадането един-два пъти. Оставате клатушката до-долу да падне до дъното и тръгвате да въртите леко или леко я отлепят. Е така ми бяха и двете кълванета на по-хубавите штуки по дъното и леко я отлепям. И преди малко направи така, удари и тръгна към мен. Послушах ромбаки се и починах да бия дребосъците. Сложих ни бошито и удара, ама на дребна, на бебенце. Ще го махам, за да мога да си хвана хубава риба.
Айде, избега с 300. Явно, че е гъмжил штуки тук. Слагам Blue Fox 35 грама и изнасилвам Black Force на максимум. Ако ще се чупи, да се чупи при мене, да видим колко носи. Добре. Няма проблем, не го изхамалих със всичка сила, ама малко по малко. Факт, че държи. И това е малкия, големия до 56 грама, няма да има никакви проблеми с такива примамки. Ей! Докарах штуката, до тук я докарах. До тук видях я с цайсите и при Туича тя ме видя и избяга. Иначе при Туича се агресира, факт. Това сега го видях нагледно с очите си. Като въртях, само следва, но при Туича направо се агресира и му скочи. Ей! Ето го Тулитърс тук! На Шайнера! Браво е! Как удари! Браво е! Вижте я, хора! Супер риба! Чайте, че сега ще откачи! Ети я! Ле-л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 е! Гледайте как е лапнала воблера. На, страшен кеф. Страшен кеф. Дабъл, дабъл! Опаня! Мегало! Това е неговото мегало, да не го знаеш? Знаеш ли? Най-голямата. Да, да. Връщаме рибката обратно. Влезнах не да ги бия. На така навътре, еми на косо, успоредно на брега и направо всяко мятане го. Това си във водата до кръста си е голям кеф. Бях забравил къв кеф е да си във водата. Айде, продължаваме. Всяко мятане риба напряко. Батко, тоя шайнер ми го похвали един клиент и първия път като видях, че ги има, директно го взех. Монстир, монстир! О-хо-хо-хо-хо! Поредната тък му освободихме една, още една. Страшен кеф! Страшен кеф! Зверче! Тая 60 плюс. Вижте колко стръвно го взима. Направо не ми се излиза от водата, но нямам нито батерия на телефона, нито батерия на камерата. Направо я връщам и продължавам към следващото. Ето го съспендъра как стои точно на място. Честно да ви кажа, не ми се излиза от водата при тия риби. Една примамка, 1% батерия. Откачат. Много са борбени и доставят страшен кеф. А тая въдица много добре направих, че си взех Black Force до 28 грама, а не взех това до 56, защото тия риби... Ле-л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 е. Защото тия риби ми правят много по-голям кеф, отколкото ако бех взел страшната гега. Гледай го тоя къде мята. Бягай, бе, чеченец! Пак, бе! Трето метане, трета риба! Шайнер, бейби! Black Force, бейби! Как ги кува! Ще ми ги уредиш друг път! Само 60-ки! Пали, пали дрона! Да снимаш отгоре как ги фащам! Метър от мене ме избуши! Не бе, не на давката бе, на един бета шайнер, някакъв воблер, дето един клиент ми го фали 3 месеца и аз го взех. Гледай го бе, къде меташ от тоя голем гьол тук баш до мене бе. Немаш си бета шайнер, че и да меташ няма да фанеш. Как ми взе тая риба тук? Форс сила! Тук е! Голяма е! Блек форс сила! Цецо ги изплаши от едната страна, обаче от другите ги има. Шайнера, не кълни, не кълни. Ей, тая не се показва, брат. Мегало, мегало. Пак 60-65. О, не, тая най... О, тая най-голямата до сега, брат. Майко, мила. Майко. Твоята, каква твоя, бе, ти? Не си видял тук таква штука, бе. Тая си е много хубава риба.
Направо размазване, брат. Та ми е 10-та такава штука. Та е най-голямата. С най-голямата глава и най-големия звер. Е, това не го правете, защото нищо по-става. Ако не я държите като хората, може да ви наръга. Затова си взимайте инструменти. Сега в момента го държи само с зъби, дори и куката не е на него и вижте колко здраво го. Колко здраво го държи тази. Не изяждайте мечтите си. Невероятен кеф, сега снимам до откат, хора. Снимам докат не ми удари. Искам лайф страйк. Това воблер направо го смазах. Чаяте да затегна аванса, защото штуките почнаха да стават все по-големи и по-големи. И в един даден момент мога да удари някоя метровица. Все пак това е лайт штукарка до 28 грама, въпреки че 90% от примамките ми са в нейния диапазон. Воблера го водя последния начин, 2-3 оборота и го спирам. По някой път удрят така, по някой път искат потупване ляво-дясно, ляво-дясно и тогава го взимат. Факт, че колегите нищо не правят там. Румен хвана някакви на нибошито дребни. Ето вижте как джитка воблера. Играе просто уникално. И е адски, адски лесен за водене. Ева на колегата, който ми го препоръча. Идвай да ходим при големите. Не мож ме изкара! Ето ги, ето ги! Вие ходете! О-хо-хо, аз съм ги набарал големите! Ха-ха-ха! Не мож ме изкара! Всяко мятане риба, ходете вие! Те и та се е задавила с него, човек! Оу! Лайф страйк, както ви обещах! Гледайте как се е задавила тая риба с него, отново към 60 см. Воу! Майко, как го е взела! Само вижте как го е взела и как се е запречил. Леле, хора, вижте каква рана има тая риба. Оу! Клана е от някаква много голяма. Сега ще си взема кохерите, само да видим да не пропадна тука. Леле! Гледайте какъв белег, бе! Пишете според вас от какво е това. Трябва да е освобода като хората, така че да не. Не можах да изтракна снимка на рибата на белега, защото избега с 300. Опа! Чакайте, че тука стана страшно. Не знам къде бях преди малко. Аха, ето ми стъпките. Да, е тука по тия камъни бях някъде. И излизаме тук. Видяхте каква беше проводката докато удари. Искат малко по-дълга паузичка и се активизираха чак сега. Оп, ето я, чукна, ето я, чукна. Видяхте? Аха! А! О, втори! Оу! Оу! Good one! Big pike! Different! Воу! Това как мина през мене! Направо ги откачам, пръскам и продължаваме. Сега пробваме от другата страна. Айде, Шайнер, че хвани ми штука. Видяхте на паузата само как джих, дръпна, обаче не се ободе и направо повтори. Издивя. 50-60 см на метър и половина. Тук е ръба. Аз мятам така от брега и просто ако има някой я близвам, а сега върва по-самия ръб и заради това всяко мятане ни е риба, хора. А тая въдица направо ми напълни душата. Хем е лека, хем доставя удоволствие и нямам изпусната риба на нея. Буквално всяка засечка и пробива пъста, пробива ги отдолу и отгоре, а това е дори лайтовата вариация. Има и една по-лайтова, която съм пак сигурен, че ще става за штука, просто защото строя е такъв. Това, което прави впечатление е, че всички риби са мега слаби и са си хвърлили хайвера. Няма риба, която да имаше хайвер или поне да е дебела нещо. Не. Всичките са едни цифунки, си хвърлили хайвера. Може би заради това забраната тука не важи. Я да видим там дали има някоя голяма бабица. Там има един, пак има един ръб малко по-навътре. Там си закачих примамката. Хедшот! Да, по-към брега са. Не са навътре, а съм по-към брега.
Направо се разбих. Страшен кеф на штуки, хора. Звяр! Вижте като ударите паузата и как гълта при мамката, обаче вече съм подготвен. Леко, леко, изи, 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 изи. Направо без снимки, еми, дирекшн вътре. Леко. Хоп, ай. Така е друго нещо. Страшен кеф на штуци, направо се попилях. Не случайно съм с штукарския свитчър и штукарския анцук на Twitch Fishing. Ако искате да подкрепите този канал, може да го направите на twitchfishing.com, като си купите анцук, примамка, въдица или свитчър. Ай, продължаваме да ги ловим. Ей, заболе ме рамото да ги вада. Бой се. Това видяхте ли? Тая усетих как ме следваше и накрая ми удари е тук. Само се зачудих на два пъти дали е камъче, изчаках я малко и буф. А тя беше малко штоклезера и това първо само е бутала. Не е могла на лапа воблера, който е към 80 и нещо милиметр. Майко мила, страшен кеф. Ох, как щеше ми забия куката, добре, че беше от вътрешната страна. Воу! Само не скачи. Ето, с пистолета беше гълтнала буквално в гълтача, но пистолета успях да я откача. Айде, рибка. След като румката ми закла с дрона бияча, който мятах от брега, сега си намерих бияч за отвътре. А водата е ледена, направо изтръпвам. Честно да ви кажа, изтръпвам, обаче как да излезеш, като всяко мятане е удар. Е, оставате, просто искаха по-дълги паузи, явно отдалече съм я дръпнал, но си искаше по-дълга пауза тая риба. Baby catfish! Той мятал паста. Айде, милка, пак удари най-голямата. Снимаш ли? Май да. Май да. Това е штука ли? Штука ли? Човек, огромно е това. Айде! Май милчето оттрепа! Ама кът моята немаш ни една! Та е три крака! Гледаш ли, гледаш ли? Айде, че го правих с поглед. Ох, опа, намерих си, его е. Този е повече като каракуда, този е повече като бабушка, а остана, а имало и бета минол, който никога не съм виждал на живо. Аз и бета шайнера не бях. Бета минола бил още по-добър от бета шайнера. Интересно, тая кост, мисля, да, тая кост е точно штуча кост. Хай. Tell me about the alligator gar. Hey, it's easy fish to catch. Easy to catch, but how it looks? More like alligator or like a pike? No, it's like alligator. Alligator. Even the body don't have like the fish. It have. Yes, don't like have scales. Yes, like the alligator. Yes. The alligator it's scales. Bone. Yeah, bone, not scales. Mm. It's strong. It's fight. Yes, it's strong. They're very strong. Where you catch it? America or? Texas. Texas. Mm. It's my dream too, but Texas is very... One day I lost two rods. How you lost two rods? Because there you put one rod here. Yes. You put like carp, one rod here. Yes. Then you put one rod... There. At the car. Yes. And then you one there. Yes. And you stay here on the boat. With the signal for the car, for the run. Yes. You wait and you hear. You go with the boat, you take the rod, yeah. And you follow the fish. The yes. Fish takes here, and if you strike, you don't have it. Why?
Because take here and here it's all bone and yes. If you strike, you cannot, the hook cannot. Yes, here. Yes. Must take it down. You must take it down into. So and yes, and the, and then you follow the gar. Yes. 10 minutes, 15 minutes. You only follow. You only follow. And when the alligator gar stop. Yes. Means that it stops to eat it. To eat it. And then you strike. I have a very big fish, and when I strike, one other reel starting the. Yes. The third reel starting, but I fight with yes. The fish. Yes. Three strikes. When I go outside, no rods. No rods. I lost two rods. When you tell me the Hurty Rice is the best brand, the best. I buy 100 rods for Bulgaria. They're expensive. Yes, I know. I know. Order Hurty Rice for cats. Yes. When they arrived, I will show you. This is for trolling. For trolling. Storm. We catch all the storm, yes. All the big ones with this. Yes, you change the hooks for big ones. I believe you can catch trout. Yes. So, so big. Yes, this is not big. For... This is very good size for the trout there. Еми, това е Twitcher и приключението ни продължава. Ако искате да слушате още истории от Сакис, може да отидете в другия канал Twitch Fishing Shop. Там има цялата му история за всички риби, които е ловил и обиколил целия свят. Накефих се максимално на щуките, но нашия трип продължава към рекордните пастърви. Дали ще успеем да подобрим световния рекорд на пастърва и изобщо дали ще хванем пастърва, те първа ще видите. Натиснете бутона абонирам се, камбанарийката ударете задължително, защото няма да ви излезат известия. И очаквайте пастъровия риболов. Щукарския беше на ниво. Ако не успеем да хванем нищо от пастървите, ще се върнем тук да продължим да търсиме големите щуки. Ай! Здравейте, твичери! В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, щука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!